Здравейте, аз съм Виктория Петрова и съм ветеринарен техник от Обединена ветеринарна клиника и днес ще ви разкажа как протича един преглед при зайчета. Това е зайчето Бони. Тя е спасена от организацията Bunny Rescue и днес е при нас за профилактичен преглед преди осиновяване. Профилактичният преглед започва с преглед на уши, другото, което преглеждаме, са зъбите. Правим рентгенови снимки. Вземаме кръв, за да проверим здравния статус на пациента. Ако имате въпроси за здравето на вашето зайче, заповядайте при нас в Обединена ветеринарна клиника.